Здравейте! Добро утро, добър ден, добър вечер, не знам кога гледате това видео. И добре дошли в моя канал. В днешния влог ще видите една сутрин с мен. Първото нещо, което искам да ви кажа е, че се извинявам за моя български. Малко по-напред в блога ще ви обясна защо говоря малко така странно. Но да, първото нещо, което правя е да си отворя прозорчето, да видя сутрешната миризма, каква е температурата. Разтягам се малко. И тръгвам към банята. Тук си мия зъбките. И също лицето с студена вода и с това сапунче, което обожавам. И тръгвам директно към кухнята, където ще си сипя моята любима първа чаша вода. Не мога да започна деня си без да пия вода. И отивам към любимото ми място, което е прозореца в хола. Наистина гледката пред мен е уникална и просто си пия чашката вода на спокойствие. След това обичам много да си запаля една клечка от таман. Много ми харесва миризмата на тези клечки. И отивам директно в стаята да си оправя леглото. Ако не оправя леглото, не мога да правя нищо друго преди това, така че да, мотам се от едната страна, от другата страна, защото да оправяш едно голямо легло сама е малко трудно. И също слагам малко парфюмче отгоре, за да мириши хубаво. Взела съм си едно много хубаво кафе и почвам с сутрешния джурналинг. За мен този момент е фундаментален, не го сменям никога и винаги го правя всяка сутрин от около 2 години. Обичам да си пиша фразите в дневника. Това за мен е супер медитация. И си пия кафенцето на спокойно и почвам да си чета книгата, която чета в момента. Гледам това да го правя за около 15 на 20 минутки. Наистина много ми помага да си почвам деня прекрасно. Мисля, че е добра идея да си направя сега пред вас моя сутрешен скинкер с едно вкусно кафенце. В него има бадемово мляко, какао и канела. Много обичам тази комбинация. Макар че сега снимам и трябва да съм с телефона, исках да ви кажа, че обичам сутринта да ми е много slowly. Опитвам се да ползвам технологиите все по-късно, така че да, след като си прочита малко книгата, след като си напиша фразите в моя дневник, обичам да си направя един спокоен скинкър. Тук съм си подредила нещата, които ползвам сега. Около седмица или 2 седмици сменям винаги нещо в моята рутина, защото ми продават. То съзнай си, че това ще стане. Казвах, че или ми подаряват някакъв нов продукт, който искам да пробвам, или аз виждам нещо ново, което трябва да си купя, за да го пробвам. Но в момента ползвам това. Винаги почвам с тоника. В този момент ползвам този на Glow Recipe. Както виждате е маленьката доза. Много обичам да пробвам нови продукти и ако има малки, винаги ги взимам тях, защото мисля, че е много по-лесно да си купя нещо по-маничко, да видя дали ми действа и ако наистина ми харесва, да не ми изкарва акне, си купувам голямата. Искам да ви кажа, че аз преди около 1 година не ползвах тоник, защото не разбирах защо трябва да го ползвам, но наистина много ми помага с кожата. Моята кожа е кожа склонна към акне.
това трябваше да го видя как се казва в интернет, защото наистина не знаех как се казва това. И тоника наистина мисля, че помага другите продукти, когато ги слагаш, да влезнат в кожата, да попият в кожата много по-добре, така че винаги ползвам тоник. Следващото нещо, което си слагам е крем около очи, как се казва, околоочен крем. Значи искам да ви кажа защо моя български е такъв някакъв странен. И защото аз вече от 21 години живея в Испания и просто българския малко съм го забравила, т.е. не малко, а бая. Значи аз разбирам всичко супер много добре. Нали, аз си говоря с майка ми, с сестра ми, но колко мога да си говоря? Един път в деня, един път всеки 2 дена. Все пак аз мисля, сънувам и говоря на испански всеки божи ден, така че българския ми е малко по-труден, за да го говоря. Първо трябва да мисля как се казва и след това трябва да го кажа. Заради това мисля, че за да снимам влогове на български е супер позитивно за мен. Тоест това ми е от полза на мен, защото аз така ще се науча и ще се сещам за думи по-бързо. Не знам дали ме разбирате. Но да, заради това моя български е малко така странен. Следващия продукт е серума. В този момент ползвам този на Скинери. Има 10% витамин С в него. Опитвам се да пробвам продуктите около седмица и ако наистина не са ми направили някаква негативна реакция на кожата, продължавам да си ги ползвам. Опитвам се да си слагам продуктите без да бързам, без да натрушавам много кожата си, т.е. винаги е така лекичко. И също се опитвам да чакам между продукт и продукт. Даже книгата винаги е тук до мен, за да си чета малко докато нали, продукта влезне в кожата ми. Също си чиста ръчичките с една такава кърпичка мокра след всеки продукт, защото преди това не го правих и като се гримирвах ми излизаха тези неща, как се казва, громитос. Как се казва на български, не знам. След като си сложа базата, което се вижда отвратително зле. Така че един тип е да си или да си миете ръцете, или с една мокра кърпичка да си махнете просто продукта, дето в този момент сте си сложили. Малко глътка кафенци. Окей, следващата крачка е кремчето. В този момент ползвам това на Байома. Много е лек. Бая хидратира кожата ми, не ми изкарва пъпки. Така че съм много щастлива с него. И също исках да ви кажа историята защо аз най-накрая се опитвам да качвам клипчета в YouTube на български. И то е защото аз преди 10 години почнах да качвам видео-влогови, обаче го правих на испански. И по това време аз учих в университета. Това означаваше, че университета ми махаше супер много време. И хобито ми беше да качвам видеа в YouTube. Обаче това е едно хоби, което наистина трябва време. И аз по това време просто моя приоритет беше друг. Обаче никога не ми се е махнала от главата идеята да продължавам да снимам влогове. И сега, не знам, просто имам повече време за себе си и наистина искам да правя това, което на мен ме прави щастлива, това, което на мен ми харесва. Питах се защо не да пробвам. И наистина на български реално ми е много по-трудно, защото трябва, както ви казвам, постоянно да мисля някакви думи как се казват, но също не ме е срам, защото буквално никой не ме познава в българския. Тоест аз цялата ми социален живот тук няма никой от България, така че изобщо няма да ме е срам. Не знам дали ме разбирате. И да, това е. Идеята ми е да качвам блогове всяка седмица, да видите какъв е моят живот тук, как съм аз. Имам много съвети да давам, защото чета много, интересувам се много за много теми и ще се опитам да ви дам тази цяла информация, която аз съм си вкарвала в мозъка всичките тези години и продължавам да го правя, защото аз съм човек, който много обича да знае, да се научава на нови теми. Последната крачка е кремчето за слънце, слънчезащитила. Аз винаги ползвам с 50 фактор. Този е неоцерин, много го обичам. Наистина това ми е от около 2-3 години ползвам този крем. Никога не оставам без него. Имам още 5 слънчезащитилни кремове, обаче
Наистина този много ми харесва. Винаги се връщам на него. Ама да се спирам тук да ви кажа колко е важно да си слагате слънчезащита. Винаги, всеки ден, има ли слънце, няма ли слънце. Кожата ще ви благодари много, ако почнете да си слагате крем против слънце всеки божи ден. Какво ще правим днес, тази сутрин, след като пребера цялата инсталация, която съм направила, за да снимам този влог? Ще се оправя и ще отидем малко на фитнес. Днес ще отида сама. Моето гадже днес няма да може да дойде с мен, защото след няколко дни ще отваря нов барбер салон. И да, наистина последните дни са супер... Тоест, постоянно е там, идва вкъщи буквално само за да спи и да се къпе. И след фитнеса ще минем да го видим за бързо. И след това ще отида да си пазаря някакви продукти, които ми трябват. Винаги казвам, че са 2-3, обаче никога не са 2-3, така че 100% после ще ви покажа хола. Хола, не хола, ще ви направя един хол. Окей, след това си слагам винаги всеки ден серум за мигли и за вежди. Аз веждите не им правя много, защото съм си направила микроблейдинг, така че не знам дали е хубаво да слагам серум на тях. Така че първо слагам на едното оченци, отгоре и отдолу, и това, което ми остава, просто правя ето така. И същото на другото око. И това го слагам всяка сутрин и всяка вечер. И като за последно, малко вазелин за устните. Аз 24/7 си слагам вазелин. Постоянно трябва да имам нещо на джуките. Готвям за фитнес. Избирам екипчето, което ще си сложа този ден. Днес избрах този. Преобличам се. Слагам си маратонките. Взимам чантата и тръгваме. Да ви кажа, че днес не ми се ходи много на фитнес, но понякога е така, не винаги имаш желание да ходиш. Днес ще ме закара дисциплината. Искам да ви кажа, че се извинявам, ако някоя дума не я казвам добре или ако нещо не го казвам добре. Съжалявам. Не говоря много български и за мен това е като урок. ChatGPT и Google Translator ще ми е най-добрият приятел. Исках да ви кажа, че днес се чувствам малко подута. Ще ми идва. Така че понякога е така, понякога не всичко е супер добре. Взимаме ключовете. Важно да не забравим нещо. И също ще си вземя... Вижте. Имаме и тук сумати турбички на Lidl. Тези са най-добрите за мен. И винаги си ги взимам, защото не обичам да плащам турбичка. Мисля, че е много лесно да рециклирам и малко. И това е един хубав начин, така че винаги, когато знам, че след фитнеса или когато и да е, ще отида на пазар, си взимам турбичка. Леко е хладно, вижте. Човек, 25 август е. Какво става? Хубаво, че винаги има място за паркиране на колата тук до нас. Топ. Ще изчакаме малко да загрее. Не винаги ходя на фитнес с кола. Не ми е много далече, така че обичам да отида пеша и така става като за... Как се казва? Калентаменто, като за претопляне. Не знам, ще го напиша тук. Обичам да си ходя пеша, но просто днес след това ще нося турби, така че заради това си ще отида с кола. Окей, излезнах вече от фитнес. Чакайте да намаля. Значи исках да кажа, че аз нещо странно в мен е, че не слушам българска музика, но само слушам българска музика във фитнеса и като хода с кола сама, ако съм сама. Ако съм с приятел ми или с приятелки, не, защото ме е срам, защото те не разбират нищо на български. Но когато съм самичка, ето сега слушам, например, Преслава.
Не съм много актуализирана по темата. Сестра ми ме актуализира. Викам, кажи ми някакви български нови песни. Тя ми казва. Ще отида да си пазара, но преди това ще отида да видя гаджето ми. Ще отида да го видя, защото днес трябва да му сложат едно нещо. Една екстракция. За да има топъл и студен въздух вътре. Не знам как да го обясна. Ето помещението е тук. Не мога много да показвам, защото още не е отворено, но е ето тук. И сме готови. Влизаме в Lidl. Едно нещо, което много мразя, е да бързам, докато си вкарвам покупките в торбата. Защото си мисля, че забавям следващия клиент и се чувствам супер много в криза в този момент. Така че нещо, което правя е вкарвам си всичките неща тук и слизам в колата и си оправям покупките в колата. Това ме научи моя приятел. Не знам защо винаги казвам, само трябва да купя 1, 2, 3 неща. Никога не са 1, 2, 3 неща. Човек, кълна са, че отидах само за мляко, кисело мляко и банани. Окей, вижте сега какво купих. За 20 евро. Не беше толкова много, нали, все пак. Значи купих този шоколад. Много го харесваме, защото първото, което е 85% и второто, което е индивидуален. Ето така. И това е много добре, когато искаш да хапнеш нещо сладко, но да не си разваляш, нали, режима. Аз даже си ги нося винаги в чантата, защото, например, днес съм отишла на фитнес без да съм закусила. На едно кафе съм и на вода. Така че ако имах това, вече нямам, защото когато го имам, го изяждам. Бананите, които трябваше да купя. Рибатон. Значи или взимам с зехтин, или взимам натурален. Има един друг, който е с олио. Този не го взимаме. Не ми харесва. Човек, не знам колко пъти ще гледам в Google Translator в това видео. Добре, разбирате, знаете какво е това, нали? Мелокотон, как се казва на български? Човек, много съм зле. Авокадо, научила съм са, че да, в Lidl, значи аз най-много пазарувам в Меркадона или в Lidl. И съм се научила, че винаги когато пише ето това, енсупунто, което означава, нали, в точката му, т.е. че вече може да се яде, нали? Съм се научила, че винаги излизат добри авокадото, така че даже вижте не може да се пипат, защото е затворено. Но винаги когато купувам тези тарелки, авокадото е топ. Това... Човек, как се казва това? Защо нищо не се сещам? Окей, цвекло. Много обичам цвекло с всичко на салата. Е така си го нарязвам даже. Не знам, много ми харесва. Гръцко йогурт, само че взимам винаги лайт. Млякото, за което отидах. Ние най-харесваме това. Си малко кайма. Много обичам кайма. Правим си я с паста, в лазаня. И с това имам за 2 пъти. Също си взех пиле. Най-обичам гърда от пиле. Другите части на пилето, да ви кажа, не ги купувам. Сок. Гаджето ми много обича да пие сок. Аз винаги пия вода или малко от неговото сокче. Но той не може да живее без сок и му купувам сокови, които нямат захар вътре. Този път съм взела от ананас и пепино. Краставица. Окей, прибирам това всичко и си правя закуската, защото наистина умирам от глад. Умирам. Накляквам се, защото хладилник е мъничък. Не знам защо така са го направили, но да ви кажа, за двама е супер удобен.
никога не прекаляваш с покупките, защото няма къде да ги вкараш. Мога че съм там клекнала и заради това. Най-накрая ще си правя закуската и ще ви покажа коя е. Ако някой се пита, да, не съм се изкъпила още. Много съм гладна. Първо ще хапна и след това ще се изкъпя. Другото, което днес не съм правила кардио, само правих дупе, че не съм изпотена. Аз не съм човек, който се изпотява много. Спокойно, да, ще се изкъпя, но не сега. Не мога, умирам от глад. Не си сменя много закуската. Винаги в моята закуска има яйце. Днес мисля да си направя една филийка. Ще изсложа яйчице и сега ще видим какво друго. И също искам да си направя йогурт с чия. Това ми е любимото. Слагам тук зад вас тостера ми. Чухте ли? Нищо не виждате, но после ще ви покажа резултата. Този йогурт няма захар в него, така че за да го осладя малко, слагам ето това, стевия, няколко капки, да. И бъркам. Сега слагам чия. Аз се опитвам да ям чия всеки ден. Много е полезна. Ако искате, не знам, ето, в някакъв друг блог ще мога да ви направя, например, какво ям всеки ден или защо ям така или какво се еди що си. Аз съм човек, който много бързо се подува. Вижте, не съм яла и погледнете как съм подута. Верно е, че ще ми идва утре. Това вече се затопли. Така че секунда. Да си сложи яйцето. Защото не съм свикнала да снимам и да правя друго нещо. Има малко страх тук на котлона. Но ситуацията за сега е контролирана. Ще си нарежа. Имам един останал киви. Обичам кивито, което отвътре е жълто. Не зелено, защото зеленото наистина е много, как се казва, нали ме разбирате. Това е по-сладко и много обичам да ям киви, защото в него има много витамин С. Ето така изглежда. И сега ще си пусна някакво влогче. Чувствам се толкова добре в този момент. Човек, когато си надуи коремчето, е най-хубавото нещо на света. След закуска винаги си пия хапчетата. Тук им казват комплиментите. Аз пия фоликова киселина, защото докторката така ми е казала. И също има йода и витамин B12, защото малко желязото ми е горе-долу не е толкова добре. И също пия омега-3. Искам да ви препоръчам, че ако купувате омега-3, гледайте да има ето това. Това е малко трудно да го глътниш, но аз вече съм свикнала. И както виждате, лаптопа ме чака тук, така че трябва да едитирам това видео, за да го качам, но да не е много късно. Надявам се да ви е харесал този влог. Съжалявам още един път за моя български. Надявам се с времето да го поговоря все по-добре. Много съм надута сега. Обаче съм много щастлива. И така. Надявам се да имате един прекрасен ден и от мен целувки. Бай!